Добър вечер, вие слушате Пулсиращите павета с Томас Пространов. Той е човека, който носи истинската музика от запад, прескачайки желязната завеса и ни даваше да стане достояние до всички. Той е нашия Джон Пил, примерно BBC Radio 1 Джон Пил. Искам да науча света да пее. Музикалните тенденции тогава трудно се намираха и той беше пътя, и той беше всичко. А не е забранено да танцувате. Дядо беше най-големия ви фен. Той познава Битълс от вас. Да, Битълс. Хайде да танцуваме! О, здравейте! Заповядайте! Тук правим малко ремонт, ама да не се плащате. Обаче какви плочи съм ви приготвил? Няма грешка. Ето, това е моята стая. Тук имам плочи, събирам филми, мюзикали, много енциклопедии за поп-музиката. Тук съм си взел една блузка, че тази вечер може да стане хладно. И все пак мисля, че основното си остава да танцувате и се забавлявате в приятна компания. Може ли да си присъединя и аз? Я виж какво е хубаво. Браво! Пулсиращи ноти лайф. Тук ще правим дискотека. Здравей! Аз съм Янко, приятно ми е. Ти си Янко и ще отговаряш като домакин. Като домакин и като спомагателния диджей на вечерта. Така. Човека зад кадър. А това, което приготвих за вас, направо ще си направим удоволствие. Това е самия Стиви Вондър, с който имах щастието да се срещна и да ми даде лично интервю. I just called to say I love you. Просто ти се обаждам да ти кажа, че те обичам. Това си мое великото парче. Тук италианска естрада винаги съм обичал. Това е човек, където пееше Бубуто. Или Бенсън Хърст Блус. Дето го изпя и бу-бу-бу-бу-бу-бу. Сега не мога да не пусна моите много любими Мими Иванова и група Старт. Мими Иванова живееше в Пловдив до нашата къща и от време на време бати Томи, дай твоя грамофон и твоите плоча, че с моите съученици ще слушаме музика. Като тук има Вълкът и седемте. Ау! От оглато умирам. И 3 плочи, които аз съм издал. Пулсиращи ноти 3. Аз издадах 8. Втората плоча, Пулсиращи ноти, отново адресираме към привържениците на домашната дискотека. Ще избираме готина музика и им се иска повече да подскачат. На други им се иска и някой по-бавно парче да натисне някой мацка. Има една Анджелина. Анджелина. Такива. Ти влюбене и след Анджелина will be my. Страхотна работа, Луи Прима. От всички подскачаш свинг, който постепенно в историята на музиката, дали преподавам на академията, на студентите, то джъмпинг свинг, после постепенно, още 59-та година има хитове, както и другия великия, Фец Домино. Той като застане на пияното и като почне да ги къдри, I found my thrill, и така винаги гледа през рамо, on Blueberry Hill, и да. По клавишите на пияното. И най-лудия Джери Ли Луис, който заедно и задника си свириш. Да, той просто... Той едва и ние сме водили заедно шоу. С него. С Джери Ли Луис. Понеже на мен Куин ми са много любима група,
Тук ще пуснем две парчета на Queen при всяко положение. Аз имам на малка плоча Бохемската рапсодия. И аз имам на малка плоча Бохемската рапсодия. Да. Аз не съм диджей, който смесва от плоча в плоча и прави скрач, мрач и всички тези модерни неща за дискотеката. Аз съм старомоден дисководещ. Казвам, ще чуете песента на Луи Прима, който като го почнеш от Бонос Ера Синьорина и минеш през О Мари, О Мари, О Мари, Watch О Мари, О Мари, О Мари, О Мари, О Мари, почва саксофона. Зато и плочите пулсиращи ноти са с цяли песни, както и като правя предавания ги пускам цели. Hello everybody! Това студио аз винаги много съм го обичал. Любопитно Петолине започна 67 година. Казаха: Тома, ти доста знаеш, ти знаеш и жици, ти получаваш плочи, искаш ли да направиш едно предаване с твой материал и твой глас? Понеже аз винаги идвах с моята музика. Всичко си поех сам. Сам си къв сценарий, аз в момент си го измислям. А ако нещо не знам, нали имам литература. Сега пък в момента да водиш предаване. Боже, че ти на интернет можеш да направиш японска класация, без да си чул едно заглавие. Тук се слагат ролките, тук се завързват и това са стари немски техники, които на времето сме ползвали. Ето ги. Тук се слагат лентите и тук като се види, че има такава лента, тя се щраква, значи е стерео, когато е такава. И фактически това са ни едновремешната техника, звукова техника, която сме използвали. И на тези магнитофони много пъти е минавало предаването Любопитно Петолине, записано на лента. Здравейте, драги слушатели на Радио Пловдив и предаването Любопитно Петолине. Ето, много хубаво, защото имаме Йорданка Христова, International, Франк Синатра пее джаз. Той започва като пианист, но после го карат и да пее. Даже той е бил само пианист и един път щяли да го набият едни ядосани малко пияни музиканти. Ще пееш. И той какво да прави, отзор пропял. Последно представяме Река Марица, Ракия да стане. Данчето, последното предаване, което направих за Хоризонт, беше с Данчето. Тихо, кратко ще приседна, ще вперя поглед в рака, да те видя. Той е мой приятел, той е мой пътеводител. Много го обичам и съм щастлива, че се появявам в този филм, защото той е много важен за музиката въобще в България. Марица Ривър, ракия да стане, а пък тревата, шопска салата. Чакай да й дигна ръката. Като паметника на свободата. Продължавам с красивите сини очи на Америка, любимица на целия свят. Тук започвам с Сладка Лорейн, която е класика от джаза. Пееше едно време Фетс Уолър. That's how much I love you. Така много те обичам. You can't take my word for it. Можеш да ми повярваш, скъпа. Разбира се, накрая завършваме и с раждането на блуса на великият Франки Бой Синатра. Пулсиращи ноти с един пловдивски диджей Евгений Гринберг, пътуваме ми влака за София и ме канат за предаване и на един лист съм си написал заглавия. Евгений вика: Тома, какво се случва в нашата музика? Има пулс, има и ноти. Ето ти, дам ти идея, пулсиращи ноти.
А питолението как да бъде любопитно? То би трябвало любопитни вести от света на музиката, но си остана любопитно питоление. Една радиостанция пловдивска предаваше програмата на BBC. BBC е велика работа. BBC ме покани Джон Пил, тяхния прочут диджей, и участвах в тяхните предавания. Влезем в едното студио, което прилича и на нашото студио, както е в нашото радио. Въобще не се притеснявах, че съм BBC. Напротив, радвах се, че ще спечеля малко джоб параса. Да мога да заведа някой на малко ресторанче, да купа сладоледи на децата. А викам, сега ще ме чути от Лондон и след малко включват на BBC, дето съм бил преди това да го запиша в Лондон. Добър вечер! Приятни купони! Успех! Много време съм бил на вашето място. Той е човек, който заслужава да бъде издигнат в култ от тази нация, защото той е човека, който носи истинската музика. Аз им носих плочи. Като ходих в Англия, им купувах по 10-15 макси сингла, да могат да си правят ремикси на живо. Понякога се налагаше целият Пловдив да го чака по цяла нощ да се върне, за да вземе някоя плоча и да я запише. А лично аз сходих на летище София да го чакам, за да може първи да се докопам до новата музика. И аз издадах плочи, наречени пулсиращи ноти. И тук почвам с Били Джин на Майкъл Джексън, който беше страхотен хит. И ето ти Шортс. Кома са ва, силно като деца ще го помните. Комси, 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 комса. Моя музика наричам тази, която през 50-те, 60-те, 70-те, 80-те, това бяха парчета, песни, които бяха по 3 минути, да речем. Хубави, мелодични, няма значение рок ли ще е, сол ли ще бъде, има голямо разнообразие. Мадама ли има? Сега ще отидем да видим. Не, мъж е, бе. Не мога така, Томи. Какво е след това? Мъж е, мъж. Мъж или жена? Искам глас вади. А? Няма жена, бе. Мъж е. Пей с... Рей Чарлз каза, като го питали какво мисли за рапа. Той вика, виж какво, преди да пея и аз говорих. И аз рапа отначало го харесвах и пусках интересни. Много почнаха ни мръсни думи, нецензурни за радио. Между другото, бяха вкарали един джубокс, рок-олей, и ти си с гадже в тримона, отиваш до джубокса, пускаш стотинката, въртат се едни малки плочи с дупчици по средата, за да влизат, и чуваш Май, о, май, Делайла, Том Джонс. Това е тримона. Да ходиш, да едеш, гореш, пловдивски бомбар. Въобще Пловдив си е място за густо и кеф. И много да не бързаш. Голямата грешка на човека е като бърза. Колко дълго трае един концерт? 2 часа. 2 часа. Трябва бия.
Трябва бавно и спокойно. Со кроци и со благо, казваха. Специално ни разрешиха в чест на английските футболисти да направим Радио Пловдив цял концерт Beatles. Английският отбор за това, че ще идва, пуснахме имаше вискоговорители. И върви луда музика на Beatles в чест на английския отбор. О, всичко танцуваше. Танците ние ги овладявахме. Имаше един Медисън, който се нареждаме на редица. И да, на редици такива. Имаше Locomotion, правихме влакчета, вървикаш. Come on, baby, do the locomotion. Получавах едни списания и даваха стъпките, като фигурки. И от който можем да научим това, Кирил Пандов, имахме един голям боксер в Пловдив. Пристигна и каза, има един нов танц, казва се твист. Единия край го даваш напред, все едно, че гасиш фас на цигара, а ръцете ти хващат една кърпа пешкир и дърпаш така и правиш твист. Значи, като полудяхме по този твист, баща и майка ми някъде бяха излезли и се връщат. Аз съм вече синьо-червен от танци, цялият потънал в пот. Много танцувахме. Като се събирахме, никакво наливане с алкохол. Танци, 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 танци. Рок-н-рола, през чатала, през гърба. Аз избирах леки партньорки, защото голямо премятане беше. Даже партийният секретар на Пловдив, Иван Панев, беше партиен секретар. Идва в клуб Искра 100. Аз танцувам бясен рок-н-рол с една гъркиня, Мери Газемба. Идва Иван Панев и вика, те е тук да ги приберете. И Мери Газемба, гъркинята, като скочи, аз вика и ще танцувам, защото аз съм гъркиня. И удари с крак. И он на бърза ръка си обърса парцалите и томата ни го арестуваха, защото аз бях партньора на танца. Браво! И постоянния почтенски клиент. Здравей! О, сега ще ме снима! Не, здрасти! Що бе, какво има? Правят филм за мен, какво има да се покажеш? Нека да видят, че има хубави хора и в почтата. Той не е най-редовният клиент. Такава кореспонденция води, че и продължава да е води. Аз си дарах адреса в едно международно списание Радар. А това беше идеален начин да научиш английски, защото като ползваш от едното писмо малко свиеш някоя фраза, от другото и ти свикваш да пишеш вече на английски език. Мен ми беше интересно да се запознавам с чужденки. И това е Мариане от Швеция, Барбро от Швеция, Сибил от ГДР, виж каква е красива. Това е Соня Даес от Белгия, Надя из Съветского Съюза. Гаджетата на томата. Гаджетата на томата. Те са тук, те са там. Те са тук, те са там. Една година като студент имах годеница в Братислава, Ева Захарова. Беше ми снубеница. Годеница, купувах златни халки, какви ли не. Имах една Ева Фелвидеки, имах една Ева германка, която живееше в България. Като ми тръгна на те Еви, още малко дам да ме кръстат. 1, 2, 3. We will rock you. Тази вечер сме приготвили хубава селекция от музика. Има грамофони, има плочи,
Има настроение, най-важното. Не мога да не избера памет на незабравимия Фреди Мъркюри. Ето направо от плочата. През юли на 1973 година светът узнава за състав Queen от блестящия му дебют. Това е началото на безкрайния нисък успехи на една от най-добрите рок групи в света до днес. Особено се налага в развитие на групата Фреди Мъркюри с вокалните си качества и таланти на китариста Брайан Мей. От новия албум на състав Queen слушате песента Таинство. Това е плочата пулсиращи ноти и от нея чухте и моя глас. Здравей! Много ми е приятно, че на го мен. виждам. Какво ще ми подарите за вас за спомен? Дискета. Да, имам. Ще ми подариш? Ще ти подаря. Отдавна искам. И до Ще нас дам една. живееш? Да бе, ти ще ми се обадиш. Не искам сега да ми я подариш за спомен. Сега не мога, защото съм дошъл на шоу. А сега отивам и почвам и компот. Нямаш ли тук дискети? Той Всичко е плочи. В момента пускам плочи, грамофонни плочи. Нямаш ли дискета? Не, дискети други хора използват. Аз използвам плочи. Аз мога и плоча да ми подариш. Аз имам радиограмофон. И аз имам радиограмофон. В момента плочите имат роля. Какво има? Роля, ще ги пускам. Една може да дадеш. Нали ще ги пускам? Не си донесла никакви плочи индивидуално. Като минат мога да ти дам, но не мога да ти дам преди да минат. Не, като минат тогава ще ми дадеш. Да. Значи... Знаеш кой подарък е най-ценен? Когато на теб много ти харесва нещо и да го подариш. Не какво ти е ни нужно, а какво ти е ценно. И за мен един от най-ценните подаръци са плочи. Разбира се, да ги дам на човек, който ще ги оцени. Не на... Един дойде и вика, това дай малко плочи. Какви плочи, малко плочи. Вика ми малко бързички, малко бавнички. Вика, thank you very much. Какво да му дам плочи малко? Бързички, малко бавнички. Тук някакво свободно место има ли за нас двете? Тук, нали това ви е работа? Ама ти после се връщаш и тук да сядаш. Не. Той там ще сядаш. Тя се седна тук, тя се седне там. Да. Може? Те сега ще ме дигнат. Без някой няма, празно е место. Празно ще бъде. Здравей! Мария, на Гита дъщерята. Да! Специално изпраща моята майка да се запознаем и да ви предам един подарък от нея. Ако мога да седна тук, да, заповядай. Да няколко изречения. Заповядай, много ще ми е приятно. Също исках да се снимам и да покажа. Гита, как бе? Моята приятелка от най-ранните години. Тя ми е специална приятелка. Това е въпросната снимка от 63-та година, която тя е пазила 58 години. О, Боже мой! Да, и ви я предаваме лично, като и отзад, вижте, е запазен надписа. О, Боже! Пленници на родители на 63-та година. 63-та година! Боже! 63-58. Тук сме в Академията за музикално, танцово и Fine Arts. А сега да влезем, както и аз като студент и като преподаваш влизах. Те не знам дали са отворени. Има. Даже имат лекции. So we gotta say goodbye to the summer. Darling, I promise you this. I'll send you all my love every day in a letter sealed with a kiss. Едно лятно обещание след една лятна любов. Скъпа, всеки ден ще ти пращам писмо, запечатано с целувка. При моите лекции в Амти идваха всякакви музиканти. За мен и за един студент, за да може да запомни материала, трябва да се умее преподавател да го запали, така както той сам се е запалял. О, здравейте, деца!
Здравейте, ученици! Сега ще вземем моята първа лекция. История на музиката. Това е рактайм, накъсано време, и оттам започва Скот Джоплин. Заедно с блуса и с кънтрито се получава една смесица, която по-късно нарекоха Rock and Roll, които пеят 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock, 5, 6, 7 o'clock. Тук стигаме до музиката на Англия, общо наречена Beat Music. Там се включват Beatles, Rolling Stones, Searchers, Beat, музиката, после общото понятие рок и така нататък. Тогава млади момчета, даже и жени познавам, станаха диджеи. И тези диджеи от цялата страна ги изпитвахме, взимаха, както казваме, кетап, документ, и по заведенията взеха да канят, вместо да канят оркестър и да му дават 5 пъти повече пари, на тях беше много по-евтино да поканят някой, който в момента разнообразява програмата с музика и говори по микрофона, колкото му се говори. И едно страхотно парче. Последната нощ един диджей спаси моя живот. Това място ще се нарича Пулсиращи павета. Мен ме харесваха бая момичетата и 3 момичета дойдоха и казаха: ние решихме да бъдем приятели. Ти с нас трите. Кети, Златка и Светла. И направихме ТКЗС. Тома, Кети, Златка, Светла. И си излизаме и се разхождаме и си говорим с часове. И това е фактически Патриарх Евтимий, както е новото име, но се казваше и Лиляна Димитрова, старото име. И зато и на това училище му викаха Лиляната. И аз самия, моята класна стая беше на 3-ти етаж. Там горе беше моят чин. Аз съм бил там, да. Видя ли? Да. Аз съм Томас Пространов. Вие Томас Пространов, най-големия... И сега правят филм за мене и как няма да си покажа любимото старо училище. Викахме му Лиляната, защото на Лиляна Димитрова. Да, и така си. Вие ни пускахте най-хубавата музика на времето. Хубавата музика и забранената. Да. С веповете се разкарваме, милиционерите ни гониха по градинките. Точно така. Вие намирахте плочи. Намирах. Чувахме, че жена ви е англичанка. А тогава да имаш гадже, познат приятел от Англия и той да носи плочи, това беше извънземно. България взе, че пристигна Джудит. Едно красиво момиче, което беше моята съседка. Искаше да й давам плочи и да ги пуска на своите съученици. Това е Мими Иванова, беше нашата махала. И тук сега ще чуем Аморе Мио и разбира се с разби Вълкът и 7-те козлета. И аз бех диджей в клуб Искра 100 и там една вечер довели една нова учителка в Пловдив. Тогава ме запознаха, аз казах: здравей, добър вечер, приятел. Аз бех водещ. И степ бай степ. Въобще не съм предполагал, че англичанка ще иска да живее в България. И бях много спокоен. Номер е мъжа да се мине и да се успокои. Да си каже: тук няма заплаха. Тама дама няма да се жени за мен. И това си мислих за Джуди, как ще се жени за мен на англичанка. И тогава се отпусна.
Тогава помниш, като танцувахме и хванах за кръста. И тогава тя ми каза, погледна ме и вика, don't play with fire. Не си играй с огъня. Да, ма един баща му трябва да му кажат, не си играй с огъня и той съвсем заиграва. И се харесахме и ми стана гадже. Всъщност Томата стана известен с това, че най-бързо я свали. Това е жена ми Джудит с Джорджи като малко детенце. Това е много хубава снимка, останала от нея години. Първо се роди Джорджи, после Филип. И решихме пак да пробваме и взе, че се роди и Мери, така че и момиче. И с 3 деца стига. И на Визинав. Да ти кажа, когато едно семейство има 2-3 деца, много по-сговорно. Заедно се закусва, заедно се играе, заедно отиваш на курорт. Много по-хубаво е. Едно самотно дете толкова много грижи баби и такова, че горкото дете пъшка от свръхгрижовност. Ето го парчето! Разви! Умира от глад! Пловдивския военен клуб. Той няколко пъти се е палил и пак са го строили. И тук баща ми и майка ми танцували цяла нощ и в 5 сутринта се е родил Томата добре раздрусан под звуците на музиката, баш на пъпа на Пловдив. По-централно от това здрави му кажа. Тук съм съвсем малък. Тук съм на нямам и 10 години. На мястото на моята къща, по-скоро на дядо ми на къщата, тя е била на 2 етажа, я бутнаха и построиха ей това нещо. От тук до тук до тук беше моята къща. Аз снимах как къщата се разпадна на парчета. Тук съм баща ми и майка ми. Това е в нашата градинка. Тя отсъства, защото има постройка отгоре. Направо бутнаха цялата. И както си беше на 2 етажа, беше един куп бутната къща на средата на улицата. Тук живееше моята съученичка. Отварях прозореца и виках, здравче, написа ли си домашното? Да го препиша. А най-горе живееше един Гошо, голям биляджия. И понеже майка му много му се ядосваше, му викаше мръсната дума Чърчил. Според нея Чърчил е лоша дума и тя викаше мръсен Чърчил, ще прибия. Ей, Чърчил! И ние му викахме Чърчил, без да знаем кой е още Чърчил тогава. А в този двор, където се вижда тук едно дърво, растеше една дива черница, сорт Айля Дудо. И си берях черници да ям черници.
Гергана е моя колежка от Националното радио. Тя много добре умееше да подрежда музиката. Кое парче до кое с кое върви. Там е царица. Точно редакторка музикална. Аз си помагах и винаги сме си били хавери. Томи Гери ме наричаха. Планинарка. Тя ме научи да хода по планини, да хода да гледам на разни рилски езера. Мен ми се виждаше адски глупаво, като градско момче, да се качвам нагоре и после да слизам надолу. Викам, за какво да хъба толкова енергия, като мога да се разхода по главната на поезда и да изпия едно кафе. Тя има такъв смях, че като се засмее на 6-ти етаж на радиото, отпред на входа се чува, че се смее. Един такъв кръшен, свободен смях. Въобще, аз не смятах, че толкова скоро ще се отиде, но ето, живя до 75. Толкова си беше писано. Моята баба казваше писалката, моето момче писалката. Много ми е приятно. И на мен е жив и здрав. Ние живяхме с вашата музика, израснахме с вашата музика и остаряхме с вашата музика. Вече станах 80. Още толкова. Жив и здрав. Първото парче, което помня, питах баща ми кой пее и баща ми каза, това е един американец. Има дрезгав глас и свири на тромпет. И той пееше Stormy Weather. Това парче го помня като най-първо. There's a stormy weather. Тогава е било хит. И имахме едно радио, с което слушах много често Анкара, Истанбул, такива радиостанции. Арабите, Бейрут, това беше гласа на Америка, правиха програма Карашах Сабах Мюзик. Сборна лека музика. Бир парча рок-н-рол. Едно парче рок-н-рол и почва 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. Първият грамофон го купихме с баща ми и беше цифона, немски, и го свързахме към радиото, за да има усилвател. И там вече слушах Плоча. Плочата ми е основният носител на музика за мен. Има какви ли не други джаджи. Аз съм сина. Трябва плочата да можеш да я извадиш, да я помиришиш и да я пуснеш. Даже за мен върви един виц, че томата, като мини по главната на Пловдив и мина две много сексапилни мацата, но случайно едно от тях носи плоча. Томата първо ще прочети заглавието, ще види корицата, после ще погледне мадамата. Така е. И както може би забелязвате, всичко излиза от грамофонни плочи. От игла, която свири върху грамофонната плоча. Аз самия много плочи съм пускал по Радио Пловдив, направо от плочите, и на времето, като пуснеш плочата, излизаше първия стерео звук. Още нямаше стерео, докато ни занесах стерео плочите. Радио Пловдив дойде директора на младежкия дом в Асеновград. И ме покани тая готина музика, където я пускам, да я пускам в една зала. И другия, директора на младежкия дом в Пазарджик. В Пазарджик ходих всеки понеделник, продължение на години. И правихме вечер на музиката. И те стояха и аз им разказвах. И след това взеха и да танцуват. Водим дискотека
идва някой и казва: абе, момчета, може ли да пуснете едно парче? Викам: кое парче? Абе, викам, много е хубаво, но не знам как се казва и кой го изпълнява. Викам: Том, нещо сещаш ли се? Ами викам: май се сещам. И намираме парчето и го пускаме. След това му усетиха милиционерското училище и ме каниха да ходя в милиционерското училище. Аз съм в една малка заличка с един-двама войници водещи, а те всички си стоят по стаите и ми слушат музиката, дето пуска Томата. Направих цяло предаване за Стиви Уондър, цял час. И чудото е едно, и то се нарича Стиви Уондър. Мастер Бластър. С Стиви Уондър се срещнах на голям концерт в Лондон. Бях. Дай се запознах с него и той каза, че много е любопитна България и му се идва. Ето, още никой не се е стил, а той се е жив и здрав и много талантлив. Това за мен е. Голями звезди, Тина Търнър, успях да навия Дечо Таралешков и Тина Търнър дойде и пя тук на Летния театър. И аз се хванах за ръка и си взехме интервю. Самата Тина Търнър. Виж голяма сладорана Прешъс Уилсън. Прешъс Уилсън много обичаше да ме хване под ръка и да се разхождаме. И фактически аз бех официалният и разводач. И на един златен Орфей чакам, всички отишли да празнуват и да едат и да пият. Ама на 7 километра има едно заведение. Как да отида там и Прешъс Уилсън? И в този момент един приятел с лека кола, Стефан, тръгнал Морца да продава зелки на Слънчев бряг. И точно се върти с една ниса, пълна с зелки. И аз викам: Стефане. И той вика: какво прави? Викам: ще заведеш ли на едно шоу? И на Прешъс Уилсън ни подавам ръка, сядаме върху зелките и тя колкото пъти ме вижда, защото после пак идва, вика: Том, кебиджис. Няма да забравя как отидах на коктейл, седнала върху зелки с Стефан от Първомай. Имам най-различни такива забавни случки. А тук показват едни снимки. Бех станал много добър приятел с Бони Ем. И тук се вижда, ето е мадамата, дето пееше Brown Girl in the Ring, la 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 la. С Албано и Румина съм си личен приятел и колко сме си говорили. Стария любим летен театър, виж колко е красив. Тина Търнър съм гледал тук и Албано съм гледал. Продължавам разходката по музиката. Металика беше събитие. Това е Булза. Те бяха в Пловдив. Цялата ми къща, моята в Пловдив, хората спаха и на земята и на това, дойдоха от София. Къде да ги настана всички? And Gagarin came. I had a chat with Gagarin, the first astronaut. Really? Yeah. You chat with Gagarin? Yeah, he was here. Fucking Planted hell. a tree. Very good looking man. Very well chosen. Wow. Yeah. Едно фото може ли да направим? Може. Давай. Виж какви са готини българи. Ето на. Браво. Абе, имал съм голям късмет. Всичко, което съм мечтал да имам, си го имам. Нещо нямам. Тайм. Изминаха 26 години от времето, когато песента "Освободи сърцето ми" оглавяваше световните класации. Запознах се с една страхотна германка, Герлинде. И тая Герлинде за една седмица се влюбих и плаках, като си замина за Германия. Не пожела се ожени за мен, имаше си годинник, германец. Беше влюбване от пръв поглед. Представи си колко години има от 64-та до сега. Джо Кокър и песента "Освободи сърцето ми". Като отидах в Германия, а тя живееше близо до Берлин в предградие. И де-факто аз казах, че ще отида да я видя и тя беше ми написала, немска точност:
взимаш влака от 10 часа и 14 минути и стигаш до Шонефелд, където е летището. Оттам взимаш билет за влак на трети коловоз в 11:52 минути, сядаш във влака и броиш 2 спирки. Слизаш на втората спирка и тръгваш по коя си улица. И гледайки часовника, аз върва, стигам до номера, където е нейната къща. Тя ми махва от прозореца и казва: Томе, добре дошъл. Качвам се и в момента, в който влезах, тя изведе сготвеното ядене готово топло. В, да речем, 12:58 минути. Това се вика немска точност. Тогава си паднах, какво се казва точност. I found my thrill, oh, Blueberry Hill. Ние с теб имаме една изненада. Един човек те поздравява. Така. А ето е Гирлинде. Hallo, ти е Томе. Здравей, Томе. Аз съм Томе. Стоя до отворения прозорец и мечтая с музиката. Толкова остаряхме. Надявам се, че си празнувал в добро здраве. С кого ли? Вече 6 десетилетия споделяме радост и неволя. Дали ще се видим още веднъж? На планина или на море? Платоничната любов е възможна. Когато картините са в съзнанието, купнежът те завладява. Завинаги си в сърцето ми. Но за жалост и в стотици други сърца. Остани си все такъв веселяк и си спомняй за мен. Твоя Гирлинде. Много ви благодаря. So we gotta say goodbye to the summer. Darling, I promise you this. I'll send you all my love every day in a letter sealed with a kiss. Незабравими спомени ми остават тази вечер. Благодаря ви за страшните танци. Тук те павета има да помнят. Много ви благодаря и за цялото старание на моя колега всичко да избере на време. Приятна вечер и дано да имате хубави спомени от тези танцуващи павета. До следващата среща. Всичко зависи от вас и вашите желания. Живи и здрави, да се виждаме пак! Благодаря! Ето ма! Велик си, всички викат Евало, не как може, Евало. Признавате ли? Целият град се признава. Да. И да се виждаме. Формирали сте ме, 40 години сте ме формирали. Еми, това е. От 22 годишен, сега съм на 62. Живи и здрави. Пак да се виждаме. Напълнихте ни сърцето на всички. Много се радвам. Бащите ни и майките ни са израснали. Всичко хубаво. От вас към нашите защитни. Да. Благодарим за нас. Ето го. Ето го. Да. Аз викам се измориш нещо, да си ходиш. Аз съм по едно време викам, то ще викаме. Няма се. Седне ли за пулта? Друг човек. Няма мърда. Хайде, Томе. Чао. Автор и водещ Томас Пространов. До нови срещи с следващото издание на Пулсиращи ноти.